Коста похуи и днеска смятам да рисувам и да говоря за моята хралупа. Ами, аз не че съм някаква качерица, но поне не съм нацепена качерица като тази. Ето хора, гледайте, не съм като тази качерица, защото аз определено не съм такъв. Аз съм по-скоро... Ето, аз по-скоро съм нещо такова. Така разбирате, че аз днес ще говоря за хралупата си и разбрахме, че не съм нацепена качерица. Аз съм по-скоро като крал, бе, брат. Просто съм много як. И сега ще ви нарисувам моята хралупа. Значи имаше едно шкафче. Но това преди принареждахме. Ето тук едно шкафче. Ама то нали принареждахме и сега шкафчето го няма за моя жалост. Ето това съм аз. Няма малко коса, макар и очите са ми някакви изруцките. Ето ма. И това ми е шкафчето, иначе в него имаше бомбони! Да, знам, че не може да повярвате, но наистина имаше. И просто целият шкаф беше пълен с бомбони. Няма да повярвате, но понеже размествахме и като го нямаше шкафа, бях ето така. Ето така бях. Бях много тъжен. Чак ето така се изливаха сълзите ми. И бях много нещастен. Без бомбони беше много гадно. И както ви казах, сълзите ми се изливаха ето така. И ме наводняваха дъжд. Чудех се как да оживея след толкова сълзи. Защото те ме наводниха. Буквално. Както джичайката пет цунами мод. Хора, разбирате ми, всеки е имал хралупа. Не хралупа като на качерица, в смисъл. Ето това. В смисъл ето това. А моята хралупа беше нещо като... Ето това. Нещо като ето това. И много ма кефиш, не знам защо. Да, разбирате ми как се чувствам. И... всъщност сега съм... Ето така. Като ето това съм аз. Гледате. Много съм красив. Преднете сега много съм красив. С тая усмивка. С тези ръчички. И съм просто... кръгло, да. Добре съм си, тоест. И... да. Та-да. Хора, разбирате ме. Знам, че този клип беше малко по-кратък, но доста информативен за моята хралупа. Пишете дали искате да правя още такива клипове. Чао! Само това мога да кажа.